А, вие няма ли да дойдете при нас? Да, хората. Ма няма да се виждам, ребел. Айде, че сме на пътя. Дай надолу. Дай хинат, внимай за тебе, жоп. Хай. Надолу. Зония ледерник е. Не играеш само? Да. Бях в леда. Да. Тук са. Ме е там е това. Ме е там е... Качвам.